О, аз не мога и да го вдигна достатъчно, между другото. Един път не става сега нивото. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където аз и Монстъра ще играем паркури. Преди да започнем, ако желаете още епизоди на GTA 5 паркури, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка, и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега ви пожелавам приятно гледане. Знаеш кога ще хапна малко карамелени арабски изделия? Задия с арабските работи, направо ме побърквате. Само араби се ме води. Мале, ще хванем епилепси от тези мигащи работи, ти нормален ли си, бе? Да, я знам, спокойно. Няма лошо. Няма епилепсия, не бойте се. Не съм бълмен. Така, Няма сега, кой седи да вземе буста? О, какво пак запърка, който слип стрима. Кали, пуска. Абе, чак, аз забравих, че директно се тараши. Мале, мене ме направиха на пихтия. Така е, в IFM, според мен така трябва да го направят и там. В GTA искаш да кажеш. В IFM, да го направят и там. Тогава много бързо ще се умира. Ти ли си първи, бе, гнида? За сега. Айде да паднеш. Ще те оттрепам, разбираш. Добре. А ти си, не, ти си много напред. Това се ровно ли го броим? Ама айде, де! Това зеления, какво правиш? То барикадира пътя така! Не знам, мале, защо ми се... Няма да играя! Няма да играя! Yes. NPC-то направи дрифт пред мене да блокира всичките пъти, защото тип можеш да изляза. Нямаш как да мина без да го блъсна. Човек, само да ти кажа... Ти изобщо не си в състезанието с нас. Ти ще си играеш сам. Защо се бавите толкова много? Това беше елементарно. Защото се блъскат! Мале... Човек, мене ме съсипаха! Добре, че успях да хвана буста в началото. Ама той и аз го хванах, ама просто ти имаше късмета за воя. Позад това. Пусна ме в средата на отпред. Играй си ти сам, аз тук ще се боря с останалите. Оле-ле. Мале, как ми се киха. Изкихай си душата. Кикнаха, ама микрофона не го хвана. Поне не го хвана. Хвана ли го? То така си изкихориче. Оле, колата ми на какво прилича? Не, знаеш какво ми става като кихна, как ми се насълзяват очите, човек. Мале, почна си. Да ти се насълзява. Аз имам други трудности в този паркур, не това, че ще не стига сега. Едни очи. Аз няма да виждам. Очите ми са да сълзика. Да. Оле, тук на косъм влязох в тая дупчица. Леко с дупките, Василе. Така, ти не се притеснявай. То в моята да не влиза пък. Квото ще ли излиза? Препоръчително е да не влиза нищо в нея. Благо лефна. Благо днеска се излага, между друго. Не знам какво му става. На RPG-тата слаб. Знаеш какво? Следващия път благо ти искам. Може! Може. Да не се измъкнах най-отпред като теб, но ще се опитам да завърша без нито един респаун. Аз мисля, че не съм респавнал все още също, така че... Да, само дето твоята кола не е съсипана. Моята е отчукана, все едно някой е хванал. Смисъл, това е различно да респавнеш, защото искаш да се оправиш кола. Не, има някакъв зад мене, ще му дам време. По този начин. Аз трябва да респавна, защото бърках пътя, GG. Yes, бе! Ето, бях потребително респавнат. Пича, аз обърках пътя, нямаше как. Аз се дотирах на такова място, където няма излизан. Супер, радвам се да го чуям. Ти ще го бъркаш там, гарантирам ти. Аз знаеш, че ти работи не ги правя. Ти видиш, че ще го направиш. Това е малко трудно да не го направиш. Да. Коли, приближавате му. Да, лека полекичка, внимателно. Видях какво си направил. Мушнал си се на терасата, нали? Ага. Аха, аз не го направих. Гледам. Отидах на тераската, защото ти беше предупреден, можеш да... Да. Внимаваш. Така ще кажеш. Не да знаеш. Аз гледам. Просто видях табелата. Оп. Малък със охраняк такъв... Табелата към тераската по принцип, така че не знам какво те опътила тази табела толкова. Не, напротив. Видях долните табели. Ти играеш с най-доближената камера, аз не. Не играя с най-доближената камера, играя с най-далечена. Но всъщност не си въртиш мишката, имах предвид. На паркурите я въртя.
Просто не я въртна достатъчно, за да видя. Така... Прескочих го! Нищо, няма да респаунвам. То няма смисъл. Втори опит. Да се бях заклещил малко, ама се оправих. Така... Този път по-малко засилка. Ето първата... Първата част е мината. Добре. А първа част? На трудния път. На по-малко по-трудния път. Там... Нищо, нищо. Трябва да стигна до някакъв остров. Аз тебе ще те видя на моторетките. Е, на мотори, ако има летене, със сигурност ще ме биеш. Аз на летенето съм скълъпен на животно. Айде, взимам този чекпоинт. Тук не, сега... паднах! Васко, точно го каза и аз паднах. Брат, защо? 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 Не, не искам да паднах. Ама аз паднах, защото не се бях засилил достатъчно и не видях, че има някакви тръби. Аз паднах, защото се засилих твърде много. Така, еми един респаун направихме, нямаше как. Така. Еми и двамата факъпнахме. Да, да, моето е на някаква тъпотия. Моето също. Помагаш и се удавя ли? Удави се, идвам! И че аз май не си удава колата. Ега ти вълната. Идвам. Оле-ле. А, видях къде си. И аз съм тука вече. Оле. Оле. Уу, тука... Тясното. Обичаш ли тясно тия възгиле? Заминах. Втори път се хвърлих. Пубе! Пубе! Много лошо за теб. Да, знам. Е, на най-елементарното човек. Тъй като стане... Тъй като стане. Нищо, ние така един чепар, който ти ги играем, за да ги минем. Не за да се създаваме толкова. Да, има един зад мене точно. Любо. Айде, аз съм на чета с удавянето ти. Внимавай там. Вълните се тигат доста на високо. Няма да коментирам. Падна. Аз се изнервих малко заради това падане и... Ай, съм много гладен. А, спаднах също! Не. Количка, защо? Аз защото не съм с оффроуд гуми, аз съм с такива... Сидя 2-3 шамара след малко. Човек, падам на елементарно, разбираш ли? Не мога да завъртя. Хубавото е, че имам време за елементарни грешки, аз. Имаш време ти. Да, ти имаше една минута преднина, само с началото да ти кажа. Е, там много дръпнах, да, вие се запутахте като животни. Не, аз не съм се, ама... Как добре. Си, нали? Така съм. Просто нямаш откъде да мина. Е да, пречиха ми. Е, но не казвам, че се блъскали нарочно. Просто нямаш как да се разминем толкова. Е, да, някой е фъкъп, но нещо и всички са се ударили. Това какво е? Не знам, надявам се твоята смърт. Аре, заклещи се на нещо, знам, че обичаш да стъкваш. Това се вече сме на трудната част. Това да. Наистина е трудно вече. Това на наистина е трудно. На кой чекпоинт си? 29. Но тук е трудно. Аз съм на 28, на 27. Оф, как ще го нацеля това, брат, не дейме. Идвам. Мамин не сладък. Ти да дойдеш, то не ми е проблема, дали ще дойдеш или няма да дойдеш. А къв ти е проблема? А, не мога да оцеля това рампата. Не мога да оцеля. Добре. Оп, тука съм. Виждам кое не можеш да оцелиш. Да, не мога. Не мога да преценя къде трябва да го ударя. Yes. За тебе съм. Не мога. О, брат, сериозно ли? Е, кът ми пуснете така простотия. Няма се мога мина, наистина. О, да, за тебе съм. Мина. Остано да го фъкъпнеш и ти няколко пъти, защото това е гадно. Първият път го фъкъпнах. Така, поне видях на какво се затруднил. И го секам трайнах. Ай, майната ти! Опа! Падна малкия монстър. Гадно ли ти е? Брат. О, не. И ти ще паднеш. Чакай, че аз тролям. Аре, изсъхни. Изсъхни на... Това какво е, сено ли е? Сено е, да, слама. Сламен монстър. Не! И ти ли не можа да минеш сламата? Аха. Да, аз се знаеш кога има една хъзгава част, дето е много гадна. Да, е след скокчето точно.
Чакай. Мале, това беше много странно. Абе, би ли си изправила, темпеста гадна, не те ли е срам? Какви са тия движения, дето се търкаляш като костенурка? Давай, давай, давай. Да съм ти позволил? Айде, спи. А така, това ми харесва. Минаш твърде бързо. Това ми харесва да го чувам. Трябва да карам по-бавно, за да праско. Оле-ле! Оле-ле! Какво направи, Судур? Какво да съм направил? Трябваше там да на този скок, дете типа, такова трябваше по-бавно да минеш, защото го прескочи. Пуме! И ти падна в дупката, нали? Не. Не го оцелих. Мога да ти кажа само едно нещо. Ще ти дам един минимален шанс. Няма. Да ме изпревариш. Финиширай! Падна втори път. Не, ще финиширам точно пред тебе, за да ти е тъп. Да, но ти спре интернета тогава. Ако ми спре интернета, те блокирам. Супер. Така или не, че няма да се чуем. Айде, Васко, чакаме те. Иде, Васи. Разбрах за кое си ми говорил, че не си имал засилка. Аз се ебавах, исках да ти изложа, за да паднеш дупката. Даваше ми повече засилка, отколкото всъщност. Ти си разрули ли малко минеш? Къде си? Муа, кънни бе, Пикачу! Но по не минаваш? Е, това тука! Оранжевата дупка ли не мога минеш? Не. Просто не видях, че няма рампа долу и се хвърли. Не, финиширам, за да те видя, това е скандално, не мога да чакам повече. О, не. Качих се отгоре. А то отгоре, бе! По-отгоре? Не ми кажа, че наистина си мислиш, че трябва да виждаш вътре. Да! Васе... Еми не се вижда чекпоинта, няма как да знам. Я да видим как финиширкаш. Е така се стиши финиширам. То не мога ми зареди да те пусна. Е така. Айде! Това е 10 минути. След този паркур, време е да пробваме тези арабски сладки. Кой ти дава арабски сладки? О, те са вътре даже опаковани. Няма отговор. Така, яглерите с карамел. Василе, който е спонсорирал за тия ядки? Един там клас. Тайна. Аре, да кажи. От Дубай съм. Че кой ти ги донел от Дубай? Така, яглерите тука. Я гледайте, еее, това какво е голямо! Искам да видя! Искам да видя, Василе, сподели. Нали беше дълго, бе? Това за теб дълго ли е? Голямо беше. Аз го отгабах половината, още толкова имаше. Айде, късаме. Аз теб да. Не. Ох, дано има летене, дано има летене! Ако има контакт, ще има летене, ама не по начина, по който си мислиш. Е, аз съм точно пред оградата, брат. Аз точно това ще я кажа, аз съм от другата страна. То нямаше значение. Даже излязох начало. Ой, то няма вземе чекпоинта. Взех. Не мога да спавна. Брат, натиснах В после Г и накрая чак оцелих път. О, добре, това ще е трудно. Това ми харесва. Тук знам какво трябва да правим. Добре, разбрах. Василе, трябва да задържиш shift, като се качиш на стената. Чакай, бе. Почти го направих! Ей, аз! Оба, пречих един без да искам. Да, мали. Ето затова харесам мотопаркурите. Защото са хора. Защо това не става? Не мога разбера. Ама мене ме убиват хората! А брат, и мене сега почнаха. Пичо, изчаквайте се! Защото не, аз изчакваме, защото аз... Добре, аз го направих и още един го е направил. Не, а мен ме путат моторите надолу, човек, аз не знам как... видях какво трябва да правя, ясно. Това няма да стане, моторите падат просто от небето. Брат, моторите падат от небето, аз не мога да стигна! Нищо, лека полека го правите, не бой се. Аз почти успях, ама не, паднаха. Охохохохо! Направих го! Любо знае как да кара моторетка! Браво на Любко! О, не! Аре да го качиш това! Не може и другото да успя да го кача, а това да не мога! Трябва да се засиля чак от другия край! Добре! Отивам до там! Добре, минам го! Хайде! Ето така! Поправиш бе, монстъре! Идвам при тебе по бързия начин! Тост пък! Лешоят мръсен! Гнида изсъхнала.
Е, леко с обидите. Видичкия, види ли се? Да. Този пък. О, не. Карай, бе! Как искаш да ме засече на знака? Оу, не! А, Василе, слагаш и предната гума, въртиш задната и надаваш назад. Млъкни! Ей, не дей, може ще ме путне човек. Да, за това говоря. Алеле. Алеле, чакай, че. О, това е много трудно. О, не. Падна ли веднъж, падам за винаги. Да, знам. Хайде, чакам те. Внимателно. Знаеш кое е лошото? Тук обърни. Знаеш кое е лошото? Че напред следва доста гадни неща. Би ли минал? Благодаря. Аз ще минам, а... Не да играя! Бутна ме гумата, човек! Удари ми се! Дъното на мотора! Аз ти казах, чакат ни доста гадни неща. Ама брат, това е малумно. Е, са Любоша ме бави, брат, не можа да мина пред него. Така, добре, аз имам чекпоинта и ето го глайда! Не ми се играе такова нещо. Любо, карай бе, брат! Айде сега им къде трябва да отидем. Абе, Василе, тук можеш и направо. Не назад, да не правиш, моля те, мини! По бързия начин, мини! Монстър има доста да си полетим. Да бе, ама аз вече пребах състезанието. Мисля, не го пребах, аз играта ми запреда. Това няма да го приема никога, че беше младина. Това, че е грапава гумата. Така... Летя с колата, летя с колата, нататък без края летя... Летиш с пръмбър, Василе. Монстре, само ти кажа, малка дупка трябва да бъде оцелена. Разтрай, сега ще видим. И по всичко изглежда, че май няма да я оцеля. Йеааааау, няма да я оцеля. Ех! Ох, това летене, Василе, любимото ти нещо. Съжалявам. Дупчица, виждам я. Виждаш ли я дупчицата? Не е трудна. Телепортна, ако го казваш. А ти ли летиш? Да. Е, браво бе! Гери, че се справяш. Преобърна се. Аре, ми ме похвалвай, докато ви летя, бе! Пак преобърна. Да бе, брат, не мога да го отпусна, просто ми натиска сам. А майната ти не ме похвалвай, бе, прави го толкова добре, ако ти не си отвори плювалника. Аз не знам как не взех чекпоинта. Размазах се точно до него. Не успях да вляза точно, но пак трябваше да го взема. Е, не бе, мотор, къде тръгна? Не бе, дай на другата посока. Монстре! По-плавно трябва да се вдигаш, Бизрот, такъв. Ти не бе, не е лесно! Казах ти, не мога да правя по-плавно. Как по-плавно, като го цъквам лекичко, то просто се забива клавиша навътре и... Каде, бутончето и не мога да го таковам. Айде, право в дупката! Айде, лапай, Василе, дапанар. Майната ти, мразя те. Как ще хостиш с дупки, бе? Наистина те мразя. Аз не знаех, че е дупка. Мислех си, че от нея ще излизаме, а не да влизаме. Плавно ми викаш, ти дам едно плавно в гъза. Ахаха! Ей, мръсник! Плавно вика. Плавно. Чай сега това да го направим. Не мога. Майната ти, мама, наистина да ти дисъхне всичко! Плавно! Да ти съхва плавно! Махай ми се от пътя, качи си жафа къве! Ей, айде де! Извинявай, но може да те пита нещо. Как го правиш с нампада, като той се извие на където си иска? Не, напротив, контролираш го! Нищо не контролирам. Нищо не контролирам с нампада! Нищичко! Не знам. Нищичко не прави нампада. Нищичко. Чай, че аз не мога да се кача тук на това елементарното, човек. О, бе, брат. Майната ти, ама наистина, майната ти. Добре, качихме се. Аз не трябва да държа нампада, докато... Чакай, аз трябва ли да държа контрола, докато мърдам нампада? Обясни ми. Чакай, бе. Е... Абе, кажи да държа ли шибания контрол бутон? Да, бе, много ясно. Да, нищо не става. Не, аз значение нам пада. Без полеза. Аха, и там е. Кой си завива на където си скимне, бе? А, чакай.
Оп. А те не в гробищата, бе, кацнах в гробищата. О, моля ти се. Тъй. Излизаме от тук. Има трафик, не знам защо трафикът съм го пуснал. И тази пасаж... Да ти е ба майката, бе. Играта ми е отабна. Пудо, играта ми е отабна сама. Не ти решиваш, бе. За мотор няма да ме викнеш повече. Това е мълно. Винаги слагат летене просто. Е така, защо да няма. Ти се радвай, че не са сложили каране по това. По... Кво беше, бе? По ауспуха. Това е много по-трудно, аз не го мога него. Не се превъртай, това беше единствено ми шанс да го мина, бе. Сега... Май отгоре трябва да се кача. Да. Опа. Брат, точно го нацелих и паднах надолу, защото се превъртях преди да го стигна. Вие сте там, ти Благо, Любо, доколкото виждам. Вич, другите дори не стигат близко, това е проблема. Това ще трябва да го левкаме, ако го финиши на рекламата. Еми, на мене ми остават един чекпоинт, всъщност. Айде, не се преобръщай! Просто не се преобръщай, игра, моля те! То от теб зависи! Не зависи! То прека... Няма как да го контролираш, бе, човек! Няма как! Ох, трябва да ти направя частни уроци, ми се струва. Ми да! Ти да не си... Аз не знам ти как се научил да го правиш. Това няма никаква логика. Ти не играеш толкова, колкото аз съм играл. Е... Да, затова съм по-добър. Не знам какви ги говориш. Аз ти говоря за мотори. Бре, бе, нам пада на обратно ли е, бе? Кво оставаш? Кво забиваш са надясно? Наляво да е. Ех. Няма си представя как се прави това. Не мога разбира. Знам как се прави и не знам как се контролира. А как ме изхвърли? Е, са не излита, Аз ко моля се... Тръгвай нагоре да не ти го напия, бе. А, че няма да набиваш. Аре, бе, мотор катери, бе! Добре, изкатери го. Опа, аз даже... Нацелих височината, но не и посоката. То си хори на където иска. Качи му се върху покрива на това. Предобрих. Много близо, Любовика. Нека да го направиш, бе, Любо, ама. Не! Човек! Пак нещо елементарно ме спъва. Млъкни. Млъкни! Нямаш право, Любовича. Отнем ти правото да говориш, разбираш? Отнем. Добре. Точка. Не. Аре, финишири да ми кажеш как се прави тази помия, бе. Чакай, дай ти казвам. Ще се кютна, ти тупа нещо. Няма да трушиш, мило мол, старе. Да, няма да трушиш, прав си. Няма да трушиш нищо. Аре, бе, мотор. Не, пак не! Проблема ми не е височината, проблема ми е завиването. То не завива. Няма как да завия. Гледай го къде, къде. Аз опитвам да завия, то не става. Трябва по-бавно. Това е малумно. Нампада ти е курове, Васили. Нищо не прави това нампад. А. С нампада се завива лесно. Банан. И аз ям банан в момента. На нещо толкова лесно. Не мога, бе, защо? Кой го измислил, защо? Мале, въобще ти са, моля ти се, Рокстар, да няма така помия. Никога да няма така помия. О, стима, защото това е едно от малкото неща, които са... такива по-натурални. Нищо натурално няма в това да летиш с мотор, бе, натурално. Няма, аз не мога да завия по никакъв начин, Ще го играеш джойстик това следващия път. Аз джойстик не мога да глайдвам. Айде, добре, сега го правя по-бавно, защото иначе... Е, брат, не мога да завия! Добре, ей, сега ще финишираме, не се притеснявай. Просто ще спойте помий телата, само ти си ги минаваш. Не, просто то няма много състезание, гледах да е някое ново, което не сме играли. То не, това дори не беше дълго. Не, гледаш, да се говори за да спечелиш, знаем го и двамата.
И съхни Василия, аз знаеш, че не мога ги пратя работи. Виж, радвай си, че не е Asian level. Там мисля, че ще да ме псуваш повече. Еми, монстъре, идвам да ти помагам. Айде, салам алейкум! Let's go! Finish line, bitches! В другата страна! На другата страна, бе! На другата страна, трябва да ти... Не мога да го наклоним на майка ти, че го наклоним, бе! Как ти не можеш, бе, пич? Да не общо, да не го пинам. Завиваш надясно, завиваш надясно! Мо ти, изпознах го и спи... Цеп на хес, защото пръста ми се беше сгънал. Как ти се... Ей, това става всеки път, като опитам да го вдигна рязко не мога. Аз не мога и да го вдигна достатъчно, между другото. Един път не успява сега ниво. Не мога да го вдигна достатъчно. Ще го дигна, обещам ти. Ляво бе, кълъв пръсен! Не надясно! Не мога наляво бе, не мога и надясно бе! Не мога да схвана каква е целта и как трябва да го нахванем. Разбираш, аз не мога да го схвана как е. Малец, героят ти колко злобно гледаше. Следно съм му направил нещо. В момента те гледам тебе, ако те видя. Опа. След уния мотори, ако си мислиш, че ще погледна с друго, освен с злоба скоро. Ти скоро няма да ме видиш, така че... Ей, как трябва ти кътна са това и ти ако не го кътнеш, така ще репорт на... Ще го кътна, бе. Да. Не съм по-лево френ. Малко май. Кой ме блъска? Аз съм се изключил имената заради криеницата и... Това ми се струва повече като истинска картинг писта, не като паркур. Чакай да. Е, един винки от деца търчи тука. Ти си първи? Да, за сега. Аре да не си. Не ме путайте отзад. Е, сега ще седите и ще чака лятоте. Качи ме бъде. Пеща се. Брат, това е ужасно, бе. Брат, защо? Заклещите ми картинга. Нямам думи. Ай, гига тясно, човек. Едва влизам. Благодаря. Не съм те бутал аз. Знам. Аз съм последен, разбираш ли? Нямам думи. Ей, не се бутаме! Спри! Ай, съсипаха му здравето на монстърчето. Бахте, няма да играем с това, няма да каним повече хора, писна ми от тебе. Няма да стане, човек, бахте! Ще му кажа, господи, няма да стане това нещо. Ау. Спалнаме на 6-та позиция, брат, то ми съсипа състезанието. Добре дошъл, и аз така. Аз малко читнах, де ама... Брат, то ме бута е така! Ми няма да ви каним така, като правите. Той няма да го каниш сега. Писна ми от такива. Добре, шеф е... Той нехте на първо място, няма да го каниш. Другите спряха, кой да обидеха, видяха, че ме убиват, но той не сте спрян. Така... А това ме побърква, гледай го, не мога минеш. Оп, тука вече мръсна газ, трети съм. Добре, излязох от тинята. То няма кой да ме блъсне вече. Разделихме се. Чакай, мога ли да ми на друго място? Айде, картинг! Задай му. Чекпоинтите са пак далечни. Василя, аз съм на 6-та позиция стъкнал. Вие сте всичките... Дай да рестартираме се. Моля те летни. Умолявам те. Ама... На съкна позиция съм, бе, пич, аз нищо няма направя, бе. И това няма става закачване. Ще направим още едно, де. Няма право още! Лепни! Ама защо, бе, брат? Няма да игра същото! Тук нищо не сме минали още! Да. Ние сме на средата. А пък аз тук изпугах така или иначе. Толкова изоставам заради това, бе. Айде, един падна вече. Един падна... Пет съм, бате, не... не ме интересува къв си, няма да те каня повече. Няма да влезеш в състезание с нас повече. Не ми пука. Оп. Леле, как не падна обаче, а го прави с мръсна газ. Въй изкара късмет. Виж колко изоставам.
Мале, дали ще направим обращалка? След онази измама в началото. Измама? Бутни го това, ако го видиш. Не знам кой е! В смисъл, аз минах доста хора! Кой е зад мен? Какво прави зад мен? Той просто е блъснал и до там. Много забавно, много забавно. Това тука сега не е трудно, то къде да падне? Не знам къде е паднал, бе. Дрей ми написа къде е паднал. Е, къде да падне? Той любо може да кара. Четвърти съм. Да, може да карате, като не избутате от първото място, може да карате. Мислите, че от нерви сега не мога да карам човек. Не, бе, бате. Не позволявай на емоцията да те завладее. Бе, мога, бе, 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 глупости да слушам. Значи... Аз наистина не мога игра вече. Това ме тилтна до смърт ме тилтна. Коя зодия беше ти? Стрелец. Стрелец. Днес денят ви ще бъде изпълнен с напрежение. Не се отдавайте на емоцията. Оле, въй, въй, как ще падна? Въй, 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 въй. Тука с джойстик колко по-лесно ще е. Бате, мъртни, че съм си ядосил толкова много. Нали се сещаш, че прехвърлянето на скочетата? Да, ти не го чуш от микрофона, го закуши, ама си натресах минуто, защото паднах четвърти път. Подред. Ай. Пети. Добре. Взимам първата позиция. Пети път подред. Това е най-проклетото състезание, което съм правил някога. То така ме ти от нас не мога игра. Винаги има по-проклети състезания. Прав си, винаги мога по-лошо да стане някакси. Не знам как, но това по-лошо ще стане, ама... Сигурно има как. Оле-ле, тука има вода! Не! Сигурно има начини за всичко лошо на този свят да се случи. Оу, шит! Какъв е то буст, ма... Познай какво стана! Познай какво стана! Не видях, че трябваше да отида на тая там страна! О, не! Какво? Изгубих си първата позиция заради глупост. Дано той се удавил. Ти си близо до първата позиция. А той се удавил всъщност! Добре. Радвам се. Нека да се давя. Вълните са на моя страна. Посейдон повика. Давай, Посейдоне! Посейдон, са на вълните сигурно всяка една стъпка да ме заде. Както е тръгнал това състезание, аз направо... Да, Посейдон ми помогна. Мале, няма така... не съм бил толкова ядосен никога. Не, кой направи? Той не взе чекпоинта, нещо се върна назад. Тая вълна ме погълна. Там. Малко ви настигам, ама това е, защото вие сте на вълнички. А на вълните гледай сините лентички. Ще гледам банани, ще гледам. Чакай, че тук тая е голяма. Брат, какъв то момент зигзаг, за какво ми е да гледам това. Не ме ти отвей допълнително игра. Айде. Тук съм на някакви тесни пътища с перки. Не. Не знам дали мога прецениш колко назад съм. Не, аз отричам! Аз отричам! Ще загубиш ли? Ще втори май. Добре. Картинга ми се заклещи. Много отклещи. Оле, то скок имал. Оцеляко. Леле. Добре, продължаваме. Кабелчета някакви. Какво искат от мене сега да направя? Ай, превода. Трябва да направя тук. Този път ще внимавам. А, така. Така ще го взема. 6 чекпоинта. А, нагоре трябваше да се кача. То за това благо се е респаунал, леле. Е, вие не се ли качихте нагоре? Има една ду... А те, толкова се ядосах, че натиснахме от бутона от трети. Усетих. Как рикоширах от това, нямам си идея. What? Картингът не може да умре под глава? Как съм трети, също си нямам идея. Ами, това е добре за теб, аз ти казах. Аз не се отказах и... Това е трябвало наобратно. Възкръсна. Айде бе, колко ти е... Колко три коня си бе? 4 чекпоинта. Дай. Мръс на газ. Успех ти пожелавам. Да си втори. Това е най-добрият успех, тебе... който му да имаш. Ма то Любо е до мене бе, пич. Пожелах, аз съм ми настигнал тотално. Любо е далеч зад мене. Той няколко пъти явно е паднал. Добре, това тук е лесно.
Не, аз още съм, не мога повярвам как ме преевалня. Ей, аз не мога да повярвам, аз как се прецаках сам. Айде чат, let's go! Леле, за малко да се удавя. Чат ли? Пич, ти не си на стрим. Може и да съм. Не си. И го знам. Уи, летящи чини някъде там долу, добре. Едва се издържах да не напсувам. Поре финиша не е труден. От това, което виждам. Тук летящи чини. Още летящи чини. Али искам да мина Любо. Любо, идвам за теб. Така. Право надолу. Е, това е елементарно. Оп, оп. И е време за финишайн! Айде! Върнахме се! Тебе никой не те изтреса отзад като мида. А, напротив, бях шести. Сам си изтресал. Ти обаче вече беше на това, когато мен ми изтресах. Аз баш накрая ми изтресах. И така монстъра на две неща малко се поизнерви, но какво да направя, шанс. Надявам се епизода да ви е харесал и да сте се забавлявали. Ако е така, щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао-чао и до скоро!